какво става, хора, и в днешното видео ще правим клип нов, който сега ще играем една игра, която е с родители. Сега ви пожелавам приятно гледане. Хора, трябва да направим клип. Тук не знам, снимам от 2 месеца. Какво? Нищото. Играеш на Brawl Stars ли? Не. На каква игра? Ти имаш ли Roblox е. Не. Еви. Дай да видя дали е Roblox. Хора, сега ще видите как играя. Спри този скучен Roblox. Ето. Е скучен. Много е готино. Не, скучен е. Те, обичам те. Ти имаш ли татко или майко? Майка, татко и баба, дядо. Ама те ги няма тук. Няма ги. Умрели ли са? Не бе, Бориса, какви глупости питаш, бе? I can finally go to bed now. Хора, сега ще играем. Дай да видя. But I should probably check on my Какво parents. ти преподава? Ти ми говори. Какво ти преподава? Математика ли? Правя клип. В момента правя видео. Как вървиш? Не. Правя видео за играта. Да играем. Хора, сега сме тук при родителите. Doing? Това е твоята майка и баща. Yeah, I've just finished it now. Don't forget the time. It's getting late and you've got school in the morning. Сега ще отидем I'm на going to get ready училище. for bed right now. Да отидем на училище да спиме. Now, when you're going to bed, don't you Don't worry, I won't do that. А сега мога да... Ако не си спиеш фантите, ще ти. Може само да се пробвам. Може ли? Там да спим само. Не много. Само една. Айде да гледаме на там. Хора, сега ще видите как сега почваме да играем. A notification. What can that be? Преподавам. Снимам клип. Ами как го... Oh, this can't be. Something has happened to my game. Сега ще... Сега ще дам кой е бащата или майката. Защото в момента всичко е тъмно. Хора, не спрям толкова. Не спрям. Спрей се. Хората играя. Знам не спря тока, защото сега компютърът тук цъкам. Цъкам си и сега трябва
Да чакаме да прави така. Чакай, ето. Сега пуснах тока. Ще да се играем. Играем в игра на компютърчето. Нали ви знаете как да играете? Ето. Бащата трябва да изчезне. Не знам как легна бързо. Майката е... Не, тока спря пак. Защо? Само тока. Айде. Това сме. Хора, трябва да се абонирате за канала. Трябва да се абонирате за канала, защото ще ми трябва много абонати. Няма много абонати. Трябва да се абонирате. Трябва да играем. Трябва да играем. Също трябва тук да я правим. По-бързо. Ето колко сме. Аз съм много добър в тази игра. Истина, хора, ви казвам. Много съм добър. Не, пак. Защо? Айде, махай се. Махай
Бърза, бе! Майката. Ето. Да. Хора. Аз тук съм на един екран. Има стъка на компютър. И пак спря толкова. Защо? Аз трябва да продължавам да играем. Трябва. Трябва просто... Нищо не стане. Не иска даже. Трябва също да играем, правим други неща. Също... Не! Не трябва. О, да! Спечелих! Спечелих. Най-после спечелих играта. Добре. Ако искате да се абонирате, абонирайте се. Още и трябва да се абонирате бързичко. Приключваме играта. Бай-бай и другия път и утре се видим пак. Бай-бай.